Здравейте и честита Коледа на всички! Днес в моята страничка Практики за здраве и щастие бях обявила блиц с картите на Ея. Даже почна да ги разпръсквам по земята от вълнение. Така ще карам по директна номерата на всеки, който се е записал под поста с коментар. Първа, която виждам аз, е Даниела Димитрова. Посланието за Даниела Димитрова е следното: щастлива развръзка. Отговора на въпроса ви е щастлива развръзка. В крайна сметка всичко ще се подреди. Така. Честита Коледа на Борислава. Посланието за Борислава е следното: успешен проект. Отстоявайте правотата на своето намерение. Време е да докажете способностите си. Не се поддавайте на външно влияние, защото сте на прав път. Така. Послание за Тони. Посланието е взаимоотношения. Вгледайте се в живота си и ще видите, че повечето ви трудности проистичат от взаимоотношенията ви с другите. Осъзнаете ли това, всичко ще се промени. Така. Честита Коледа на Христина. Посланието за нея е прибързаност. Прекаленото бързане от ваша страна може да попречи на успешна реализация. Направете ревизия на своят план. Това ще ви даде яснота откъде може да възникнат трудности. Така. Посланието за Дани. Триумф. Няма за какво да се тревожите. Ситуацията изглежда доста объркана, но много скоро всичко ще се подреди и вие ще триумфирате. Така. За Илияна. Душевна сила. Нека вашата душа, вашият лотос светлина, призове силата да разцъфвате и да израствате в тази ситуация. Знайте, че всичко се случва за доброто на всички участници. Послание за Златина. Карта предишен живот. Страданието ви е свързано с недовършена ситуация от предишен живот. Направете всичко по силите си да я разрешите сега. За Радостина, фотографията на Радостина. Живот с радост. В живота ви навлиза голямо количество радост. Може би танци, пеене, разходки в гората, срещи с приятели, любов, пътувания. Насладете се на момента. За Валентина Тодорова, честита Коледа на нея. Карта слава. Възможно е това, което предприемете сега, да се превърне в по-голям проект, който ще ви донесе много последователи, слава и известност. За Елена Илиева. Елена, която участвала в едно наше събитие с Паулина Дуклинска. Много ясно си спомням Елена. Послание за Елена. Следвай целта. Захващате се с много неща едновременно. Това разпилява енергията ви. Осъзнайте истинската си цел и я следвайте до край. Дарина Найденова. Посланието за Дарина е усилие. Полагате голямо усилие да приемете мнение, събитие или човек, които са свързани с всекидневието ви. Вижте доброто в тази ситуация и приемете случващото се като възможност, а не като наказание. Така, Деси Димитрова, която казва, че ще се радва на послание. Ето посланието за Деси. То е разчитане на сигналите. Ключът е в това винаги да помните, че Вселената е на ваша страна и иска да ви помага във вашето пребиваване на Земята. Наблюдавайте всичко във всекидневието си като отговор и насока. Така, за Тинка посланието е предишен живот. Страданието ви е свързано с недовършена ситуация от предишен живот. Направете всичко по силите си да я разрешите сега. За Ели Гранчарова. Честита Коледа на Ели.
житейски успех. В живота ви навлизат нови идеи и възможности. Проявете творчество, страст и амбиция. Разпалете искрата за живот и бъдете готови за ново начало. Елица. Посланието е безусловна любов. Една от любимите ми карти в това тесте. Само когато сте загрижени за другите и искрено се вълнувате от потребностите им, Вселената ще забележи и вашите нужди и ще се погрижи за вас. За Сабина. Много хубаво име, имам приятелка с това име. Така, за нея посланието е следното. Карта илюзии. Знак за заблуда в отношението ви към човек или ситуация. Навярно храните на празни илюзии. Възможно е да има скрита истина от вас. За Мария, честито Рождество. Посланието е благополучие и напредък. Идва точно време за израстване и напредък. Вярвайте в себе си и си припомнете коя сте. Шансът е на ваша страна. Действайте. Така. За Соня. Карта издигане в работата, вероятно за промяна в професията или между работата. Очаква ви издигане или увеличение на заплатата. Дай Боже всеки му. За Натка посланието е търпение. Изчакайте търпеливо. Обстоятелствата ще ви покажат момента, в който трябва да пристъпите към действие. Така, послание за Ваня, която също е доста активна в страничката. Карта благоразумие. Внимавайте с действията и вземането на решения. Нужно е да проявите съобразителност и предпазливост, за да избегнете неблагоприятен развой. За Гюлер. Карта успешна сделка. Очертава се успешна финансова операция за вас. Ако направите всичко необходимо и положите усилия, резултатът ще се увенчае с успех и блага. Така. За Веска, тук направо, понеже картата изпадна и приемам, че посланието е за нея, това е карта прибързаност. Прекаленото бързане от ваша страна може да попречи на успешната реализация. Направете ревизия на своят план. Това ще ви даде яснота откъде могат да възникнат трудности. За Вяра посланието е щастлива развръзка. Отговорът на въпроса ви е щастлива развръзка. В крайна сметка всичко ще се подреди. Така, тук има нещо написано на арабски. Не мога да го прочета, но предполагам, че жената ще разбере, че става въпрос за нея. Така. Карта следва и целта. Захващате се с много неща едновременно. Това разпилява енергията ви. Осъзнайте истинската си цел и я следвайте до край. За Йоланта, която също е активна в страничката и на лични, изобщо много така си паснахме. Посланието за Йоланта е карта работа с прошка. Прекалената взискателност и критичност към околните разбалансират твоето емоционално тяло. Те са причината да натрупваш обида. За да се почувстваш по-добре, прости на себе си и на другите. За Диана карта признание. Посланието за вас е, че ще получите заслужено признание за всичко, което правите с любов и отдаденост. Вселената ще се погрижи за вас, когато нямате очаквания. За Петя карта умиротворение и хармония. Може би усещате, че е време за почивка. Точно сега е момента да се освободите от ограничаващите убеждения и да се отдадете на нещо приятно и хармонизиращо. За Светлина посланието е поеми контрол. Колебанията и честата смяна на мнението ви са свързани с вътрешна неувереност. Някой се опитва да се възползва от това. Отворете сетивата си за истината и предприемете бързи действия. За Русица
карта трансформация. Всичко, което ви се случва в момента, има за цел да осъзнаете действията си. Учите уроци, за да израствате и да се променяте към добро. За Христина, честит имен ден на Христина, карта партньорство и брак. Ще получите предложение за брак или сериозна случка ще заздрави вече съществуващи взаимоотношения. За Силвия, послание опора. Много скоро ще получите нужната опора. Ще бъдете възнаградена за положените усилия и успешното справяне с изпитанията. И последно, това, което аз виждам коментарите до сега, последно послание за Катя Стоянова. Послание позитивна нагласа. Мислете позитивно. Това подпомага вашият път към целта. Ново предложение ще наложи вземане на бързо и адекватно решение. Това бяха посланията за всички, които са се включили с коментар под поста, който бях пуснала в страничката си. Отново, аз всеки път благодаря, но ще го направя отново. Много е удовлетворяващо да виждаш, когато усилията ти дават резултати. Аз много харесвам това, с което се занимавам. Картите си, толкова години, нали, мисля 8-9-10 години се занимавам с карти и знам, че ти дават правилните послания в правилния момент за всички, които имат нужда от тях. Вярвам, че това ще се случи и сега и всяка една от вас, защото само жени видях в коментарите. Всяка една от вас ще получи правилното послание за себе си. Благодаря ви, че ви има. Утре продължаваме с нов блиц. Благодаря!